клубовете. Точно така, точно така. В момента, братле, играме 2-2, братле. Ти зато мина на моята страна, вие ми бяхте 3-4 върху мене, брат. И, братле, играеш ти срещу мене, срещу APC, брат. В момента, какво ми играеш, Сканджале? Ма за какво ми играеш сега, Сканджале? Нали има предизвикана война и ти ще война с мене? И, що да млъкна, кола, насрали са? Май не е смисъл за какво аз да мълча, а не ти. Защото си в момента ти насране, не аз. И това се пълен факт, братле. Ми не, братле, ама смисъл крейзито не мога да играе като хората даже. Напасвай те в момента. Да, мога. Аре, видя какво стана като преди крейзито постигне с хидрата, а? Май го видя. Видя много добре, а? Или се приструваш, че не си го видял? Аре, за кой са пусара пасе, бе, трайхард? Аре, трайхард, и двамата имаме еднакви виркалс в момента и не запускаш на пасе, паре, бе. Аре, бе, кой стана, бе? Физо, почне с крейзи това се оправиш. Аре, бе. Крейзи, ински робар. Аре, бе, чек, за кой бягаш от мене в момента? В момента аз те следава. За кой бягаш от мене, нали си трайхард? За кой се на пасе? Махни се, Мартине, остей го в мене. Остей ми го, Мартине, остей ми го. Мартине, остей на, ще се оправим. Добре, ще се оправим. Аре бе, за какво си? Аре бе. Паси в мод. Аре, аз този път излизам от APC-то, Мартине, маха е APC-то. Няма става ми Кристиан втори номер. Аре, аз съм без APC, без танкови съм в момента. Излизай от Канджари с Кристиане, с Кристиане Мартине. Аре, брат, аре, аз съм тук зад тебе съм, аре. Аре, махай пасива. Оставяй на. Сега Мартине остея на 1-1 да се оправим като. Да се оправим. Нали той е легенд, понеже Кристиане зад ти. Не бе, остей го, аз няма го карам, аз не разстроявам тези хората, нека се оправя сам. Аз просто тя играя, човек, аз нищо им правя друго. Само с тя игра, брат. Нека се оправя, брат, аз нямам проблем. Криско, брат, нещо ме се размазаха, мен. Аре, Кристиане, кой е сега нуба? Кой е сега нуба? Аре, кажи ми го в очите, бе, брат. Кажи ми го. Кой е нуба, да, кой е нуба? Ми не мисля, той е който е на пасив в момента. Ма кой да пускам стрима, човек? Той сам се излага, братле. Той всеки знае, че Кристиан е излагача целия PlayStation, брат. Виж го, мишката, не може да играе. Легенд е бил. Да. Играем едно фено, аре, Кристиан, защо бягаш? Look at this dude. Look at the top of the head, nigga. Физи, остей ги, бе. Физи, бати, слези от този хеликоптер, бе, брат. Физи, слезай, бе, брат. Физи, слезай. Айде! Какво бате, човек? Аре, аз съм дошъл тук заради Кристиан само. Само заради Кристиан. Аре, Кристиане! Кой да ми кажеш? И твоя крейзи мост трябваше. Сега за кой пак пусна този снуп? О, боже! Стига този спаси, бе, брат! Викат има... Аре! Аре, бе, брат! Аре! Аре, бе! Кристиане, ще играем ли или не? О, боже! Оле, брат! Браво, Мартине! Право ги насра, брат! Добър е, Мартин е добър. Легенд! Уау, Кристиан ни прави на нищо с някакъв нижав опресър. Но нищо, че аз съм на крака. Пак мога да го сваля, братле. Жалкара. Кой е бил жалкара? Аре, идвай. Кой е бил жалкара? Опа, Коста, ха-ха!
Аре бе, бате, аре бе, ела бе, ела бе, братле, ела бе. Ела бе, брат. Играй мъжката, не ги да играеш. О май гад. Това е да си нуб да стоиш и да го кемпиш, братле. Айде, чанчо, бро. Тара, тара, не гъня. Хора, не изпитвам никакъв хейт срещу Кристиан. Обаче, той както гледам изпитва срещу мен. И... Нали, нищо лично, но... Нали, става да ме предизвикаш на война и да не можеш да играеш наистина е малко тъпичко от негова страна. So, трябва да се постараеш. Не е... Наистина, трайхардинга не е лесен, даже е гаден и труден. Обаче, толкова бак вече да прикалява с канджалята, братле. И след това, човек да ми се пускаш пасив, както вече наистина направи. Айде! Брат, сега си я пял тази песен, брат. Бате, мокни бе, бате. Мокни бе, бате, мокни бе, брат. Мокни бе. Това е паркур! Аллах Акбар! О, ес, бате, минал го! Ес! Как да сте аутист? А, Кристиан нуб! Кристиан нуб! Кристиане, аре бе! Ебре, излизай бе, нуб! Аре бе, ще е бъв нуба, аре излизай бе! Аре бе, ебре! Ебре! Ебре, Кристиане! А, Кристиан стана пасив пак! Аре бе! А, серес ли, брат? Активирал си и нашия, братле. Сега там да не могат да го килят в... А... Боже. Оле, оле, какъв нуб е, брат. Хора, това става, когато играете с Legend. В смисъл, демек да кажа Кристиан Legend. Да видите как играе той. Той е Legend, хора. Той е Legend. Никой не може да го бия. И това беше от мене, хора. Аз бях Денис Хайер, вие бяхте с мене. Моля, харесайте, абонирайте се за канала ми. И ако искате още такива видеа, поставите един лайк. Не забравяйте се абонирайте за канала на Физи 303. Ако обичате, наистина, моля ви се абонирайте за неговия канал, защото е манега. И освен това, хора, виждате какви нубари се падат. Това става, когато ме експлодат, братле, 4 в 1. Добре, човек, смисъл да го има, няма значение. Защото, братле, вчера ма експлодна Crazy Modder 4 в 1 човек, който ни беше пак честно. Тъй, че нямам какво да кажа от твоя страна. Освен нали, да бия Crazy Modder, видях кой е нуба сега, кой е прото. Това, че беше от мене, хора. Аре, чао, стъгла.